Здравейте и добре дошли в канала. Аз съм Даниела и в това видео със Иво ще ви вземем на един наш уикенд в Гърция, по-точно на вторият ръкав на Халкидики, градът Никити и околията. Ще обиколим днес и утре. Това е нашата тераса. Това е съпругът ми, който в момента не е в настроение. Така по-добре ли като се отдържавам от теб? Добре, сега ще ви покажа апартамента, който наехме. Ето там е входната врата. Това е кухничката. Тук е нашата баня. С душ кабина. Спалнята. Има и втория етаж. На който се намира едно мини холче. С гледка към тераската и спалнята. Тук в този комплекс ние бяхме и миналата година. Супер много ни хареса, защото е чисто, много поддържано, абсолютно всичко е ново. Хората са много мили и не бях в кадър. Хората са много мили и има доста приятна гледка, като в тази вила на втория етаж има гледка към морето. Много приятна градина, която се вижда от другата вила. Ще ви покажа след малко. И сега отиваме да хапваме и ще ви вземем с нас. Хайде! Както ви казах, вилите са с много красив и поддържан двор, което мен доста ме грабна миналия път, когато бяхме, което ме накара всъщност и да се върнем още един път. Ние миналия път бяхме в тази вила, която е най-ляво на първия етаж. На около 5-10 минути е от пешеходната улица на Никити. И е на доста тихо място. Както през деня, така и вечер, е изключително тихо и спокойно. Което всъщност е и причината да дойдем тук. Хвани се за медальона и... Ето я и билата. А ние сме на горния етаж по средата. Има паркинг. Както споменах, собствениците на вилата са изключително мили, любезни хора. Може да не говорят много английски, но говорят достатъчно английски. И така. Запътваме се към нашето любимо ресторанче. Нали? Доместик. Ето го и нашето любимо ресторанче. Единственият недостатък на този ресторант е гледката към главния път. Аз бих искала да ви попитам, ако имате каламфой, което е станало толкова голямо, как го гледате, какво му правите, баете ли му или не му баете? Щях да кажа, че тук отстрани мога да сложа снимка на моето каламфой, но то просто ще ви стане лошо, като го видите. А и аз докато се върна в София да го снимам, то вече най-вероятно може да е погинало.
Защо всички рибари са мъже? Моля да отговорите в коментарите. Защо 2 от 3 жени рибари са тук? Защо няма повече? Според мен мъжете бягат от жените. Защо няма дума за жени рибари? Каква е думата? Кажете, каква е думата за жена рибар? На английски има fisherman, fisherwoman няма. На български? Рибарка, рибарица. Това е село. Изпратихме слънцето. Плана за този влог е да го посрещнем. От ваша гледна точка ще бъде след няколко минути, от наша след няколко часа. По-точно утре. Хайде солят. Казана дума, хвърлен камък. Сега ще ви заведем на най-вкусното място за сладоледи в цяло Никити. Ако не сте били, запишете си го и отидете. Не се лъжете по туристическите трапове по главната улица. Сладоледите им там не стават. Еля, маляка. Добре, прибрахме се в квартирата. В момента е може би към колко часа? В момента е 9:44. Изгрева утре в 5:57 сутринта, като локацията, на която ние ще го гледаме, е на около 40 минути с кола от тук. Ние трябва да станем ориентировъчно към 4 часа, може би. За да имаме време да стигнем, да намерим плажа и да се позиционираме за изгрева. Добре. Ще се видим след малко. Не се вярваше, че ще стане, но успяхме. Четири 54. Ние отиваме на плажа. Аз ще взема едно връхно.
Ей! Как да запазите своето място? Първи ред на плажа. 5:42. Имате възможност да запазите своето много. Но побързите, защото вече започват да се заемат. Мислиш, добра ли е идеята да ставаш да изгреви в 4 сутринта? По-време си лягай. По-добре. Това да не е гласът на младия Иво. Да. Готов ли си? Ще не изглеждаш готов. Живите мъртви. Поздрав! След плажа минахме през апартамента, рефрешнахме колкото беше възможно. Хапнахме в нашия любим ресторант. И сега ви казваме чао и благодарим ви, че ни гледахте. Носете слънцезащита. И не ставайте в 4 за изгреви. И ставайте в 4 за изгреви. За още добри идеи последвайте нашият канал. И се обичайте. До скоро!